Продължаваме темата с съпредседателя на ВМРО, Ангел Джамбазки. Здравейте. Здравейте. Като гледахте протестите в Скопие, какво си помислихте? Ми е много любопитно. Трябва ли да ви кажа какво беше впечатлението? Това, което каза и вашия репортер. Режисирана антибългарска омраза, яростна антибългарска омраза, режисирана от Белград, старите бушевишки тези, коминтерновски тези, което още веднъж доказва позорното поведение на нашите политици, които прибързано гласуваха под натиск външен да пуснат тази гадост в преговори за Европейския съюз. Това, което вашият репортер му се е неудобно да каже, е, че заместник-председателката на ДПМН Дафина Стояновска нарече това нещо българска прадня и смрад. Цитирам, съжалявам. Ще трябва да... Съжалявам. Толкова им е, как се казва, акъла на политиците в Северна Македония. Ние се пак сме малко по-културни. Това пуснаха тези хора в нашето народно събрание. И трябва да попитате, вие сте журналист, аз ще ги питам. Но аз съм противник техен. Но ги попитайте, някой от тях чувства ли се по този начин? Тези, които гласуваха. Продължаваме промяната, ДПС, Демократична България, ГЕРБ, които извършиха най-голямото предателство. Те чувстват ли се такива? Те такива ли се? Да повторя още веднъж, да ви глупа точно не, няма нужда. Въпросът е, вие продължавате да бъдете против това френско предложение, разбирам. Защото то отваря вратата на тези хора. А те го смятат, че е българизация. Не. Същите тези. Че това е... Вие забелязахте ли, че френското предложение звучи по един начин в София, по друг начин в Скопие? Аз го четох, между другото, на тяхната книжовна норма. Да, която е доста позната се. Не ви затрудни, предполагам. Лесно го прочетох, да, въпреки, че е доста обемно. Не открих особени разлики в интересност. Да, но забелязахте ли заявлението на фон дер Лайен, която беше наречена нацист там? Аз ще я питам, тя нацист ли е? Хубаво е да наричаш немкиня нацист. Европейския съюз, председателката на Европейската комисия, така е нарече, пак цитирам, това само цитати, така е нарече Олга Лозановска, така е нарече нацист. Урсула. Само е тук да уточним, този сблъсък на Урсула фон дер Лайен и на европейските политици в това, което Шарл Мишел също беше там, с това, което се случи в Северна Македония, вече ще премахне ли това чувство, че България едва ли не черна овца, която нещо има недоизказани спорове с и едва ли не спира Западните Балкани. Видяха ли никой европейците какво се случва в Северна Македония? Никой от тях не се интересува. Не се лъжете. Тези хора са тежки лицемери. Те ще преглътнат всичко. Всякакъв начин, по който ги наричат. Те прекрасно знаят какво се случваше. Най-малкото за вече битността ми на български представител в Европейския парламент 7 години и половина ги информирам. За цялата антибългарска истерия и омраза. Всеки един от тях лично. Те прекрасно знаят. Но следвайки свой малумен дневен ред, са готови да преглътнат всичко, само и само да постигнат това, което те си мислят. Началото на преговори за членство на Република Северна Македония с Европейския съюз. Те прекрасно знаят какво тиня е и какво блато е този политически живот там. Я да уточним за политическия живот, защото винаги казваме за Християн Мицкоски, който е председателя на ВМРО ДПМН все още. Обаче някак си между капките минава другия председател, който е един от водачите на тези протести, Димитър Апасиев, лидер на Апасиев. Да. Добре. Лидера на Левица, да. Който в този палатков лагер, между другото, пред Министерския съвет на Северна Македония, често се издига и съветското знаме. Да, съветското, с Сърпичук. Що за човек е Димитър Апасиев? Апасиев. А неговото поведение, след няма да го... Самия него няма да го коментирам, той сам по себе си, като го погледнете и разбирате защо трябва да се много стриктни по отношение на разрешаването на бракове между близки роднини. Но това няма да го коментираме. Нали да не вземе да се засегне по някакъв, макар че няма какво да се засяга, то общо взето е доказателство, че такива неща не трябва да се правят. Но като видите неговата политическа позиция, това всъщност е еманация на белградската антибългарска коминтерновска теза. Това ясно, едностранно доказва, еднозначно доказва, че произходът на македонизма, неговата антибългарска същност, всъщност има коминтерновски, белградски и кремовски корени. И това се доказва със знамето със сърпа и чука. Червеното, болшевишко, антибългарско знаме. Това е манацията на антибългаризма. Видяхте някакви хора, които носят фанелки, на които се забелязва лика на Георги Николов Делчев. Български офицер, български учител, български преподавател, български революционер, който сам с ръката си пише, че е българин.
Тези хора до толкова са увредени от пропаганда, че в главата им не шизофренично, а то е да носиш фанелка на българин и да твърдиш, че той не е българин. Е, това е просто нередно. Ето ги тези знамена. Това всичко доказва, между другото. Така. Сега в България знаете, че се заговори за агенти за влияние, които получават по 4000 лева, за да прокарват проруски тези по медии и по други социални мрежи. Като видяхте изказванията през последните две седмици, смятате ли, че там цената е близка, е по-висока? Виждате ли руска пропаганда и в тези организирани протести в Скопие? Това трябва да попитам. И още нещо. Сега Мартин ни показа празната улица, всъщност улицата, по която вече се движат автомобили, но очаквате ли да се развие някакъв сценарий, подобен на преди колко 5 години ли стана, когато Зоран Заев беше пребит в сградата, в пленарната зала на парламента, а служители от руското посолство в Скопие си правиха селфита отвън. Това беше опит за преврат. Между другото, руснаците се опитаха да направят два опита за преврат. Това са кадри от тогава, да. Там бяха разпознати и служители на руското посолство, и сръбски оперативни работници и разузнавачи от тяхната военна разузнавателна служба. Това беше първи опит за преврат, който те после опитаха да направят в Черна гора. И в двата се провалиха, в интерес на истината, което само показва колко са некадърни. Но че руснаците се опитват да си водят антибългарската политика в Македония, да продължават да я водят, това няма никакво съмнение. Разбира се, че антибългаризма се нагнетява там и от тях. За тях в момента е изгодно това, което се случва, защото в българското общество ще остане едно отвращение от западния натиск, който беше абсолютно излишен. Нямаше никаква причина ние да бързаме, при положение, че виждате какви неща се случват и какво е отношението там. Сега ще видите какво ще стане. Сега? Може ли да се повторят тези кадри? Не. И в следващите седмици? По-скоро няма да се повторят тези кадри, защото Мисковски разбра, че губи съюзници от страна на албанците и че е обречен на това да бъде винаги в изолация. Затова няма да рискува с нещо подобно. Той сега ще капитализира тази антибългарска истерия, за да спечели следващите избори, които идват. Вероятно ще ги спечели. Но това, което ще случи следното, ще мине първата... Каза вашия колега, че няма да бъде в София. Аз не знам защо се крият нашите национални предатели, които направиха това предателство. Те ще подпишат този протокол в Търново. Ние шутираме, ще ги питаме дали са... Да прочета ли пак? Или... Колко е глобата за това, знаете ли? Знам, 5000. Спрете да използвате цинизми. Сега не са цинизми, цитирам. Аз какво да направя като... Елитни велики депутати. Да, какво да направя като депутатите им са им на такова ниво, нали? Все пак ние сме, мисля, че на по-високо. Ако тръгна ви глобява СЕМ, ще ми извикате, аз ще обясня, че това са елитни европейски, това е европейски израз. Това мирише на... Така, добре, хайде да извезда на какво мирише и така нататък. На френски парфюм. На френски парфюм. Ето това се приема. Това подкрепиха нашите национални предатели. Ето това. Те се опитат в Търново да го направят, може би утре, но ние ще ги посрещнем там. Нали все пак бъдещето на Северна Македония би трябвало да бъде и в Европейския съюз? При определено условие. Не смятате ли, че това, което ще е включено в двустранния протокол, гарантира българските интереси? Там аз в няколко предавания казвам какво се съдържа в този двустранен протокол. То е учебниците да се разреша спора, да има уроци за Самуил специално. Вие сте писмен човек, доказано. И знаете, че когато един документ е подписан, тогава го има. А този протокол не е подписан. Така е. И аз искам да видя, тъй като много внимателно го прочетах, както вие сте го прочел, искам да видя какво ще подпишат. Обаче, защото, нали, чухте какво се говори. Чухте фон дер Лайн, че използва думата ревизирано предложение, в което няма двустранна история, в което няма двустранни отношения. А в протокола, който трябва да се подпише по член 12, отбелязахте правилно Самуил. Има го. Но го няма Илинско-Преображенското въстание. Няма го Ранното българско възраждане. Няма ги всички тези български национални възродители, които са основата на българската нация. Братя Миладинови... Тук няма, защото историческата комисия все още не са стигнали до там. Да, стигнаха до Самуил. Точно така. Ама те съзнателно го спряха там. Ще кажа защо? Защото основата на антибългарският македонизъм е да фалшифицира тези дейци, тези исторически личности. Гоце Георги Делчев, Дамян Груев, Пито Гули, когато видяхте преди малко, добър български патриот албанец, Влах, извинявайте.
Това има идеята. Всъщност, ако се стигне до там, до където е и се подпише сега, както е записано, това голямата опасност, която е пред нас, е да не можем никога да защитим своя национален произход вече. Защото ще дойдат едни други национални предатели с миризма на френски парфюм. Мога да ви изредя техните имена с така, български модератори на мнение, да, защото има едни, които взимат копейки от руското посолство, но има едни, които взимат от чичко Сорос. Нали, те също се опитват да ни променят. Тези ще същите, ни свърши времето, пък имам и за България същите, въпрос. Това е най-важен въпрос за България, мен ако питате. Да, тези същите се опитват да ни кажат, че историята била мултидисциплинарна. Имало много гледни точки. Но ще им кажа, че те са френски парфюм. С една гледна точка, така ги нарекаха. Между другото, смятам да питам всеки един от тях как ухае. Ухае на това. И те ще почнат да ви обясняват. Абе, той Самуил е бил български цар, ама според едни, според други не бил. Няма български Делчев политик, който написал да каже, че Самуил не е бил български цар, или че Гоце Делчев не е българин. Деца вика, Гоце Делчев сам се е определил като българин. Пък и Стево Пендаровски в едно интервю даже с неудобство го каза, че той верно се е определял като българин. Ама има нещо друго предвид. Да, нещо подобно. Това е тежко предателство. Видяхте каква глупост направиха нашите народни представители. Ще си носят завинаги срама на челото. Завинаги ще го носят. За нас ще остане тежката битка да по времето на преговорите да отбраняваме всеки един рубеж. Сега последен въпрос по северно-македонската тема. Очаквате ли някакво етническо противопоставяне между албанци и хора, които се определят като македонци, северно-македонци? Не. Македонци. Не, ще има такова противопоставяне. Албанците им омръзна да бъдат заложници на белградските интереси и те ще да ги набият, ако... Ама те ги замерха с камъни в един момент. Гърмяха се малко по така. Да. Не, няма да има, или поне няма да бъде в размерите от 2001 година, това съм почти убеден. Имаме две минути до финала, да. Добре, дайте, ако искате другата тема. Другата тема е за... Не, още една тема. Добре. За Александър Вучич. Как го разглеждате това поощряване да се разгледа френското предложение? Това опит да се дистанцира като руско прокси на Балканите или не, напротив, от сръбския да президент или какво? Той им позволява. Вижте колко е нагло. Сръбският общественик и политик позволява на Скопие да започне преговори. Какво ви говори това? Че решенията не се взимат в Скопие, в Белград. Той натъртва ролята на Белград в Скопие. Заявява я изключително нагло. Така. И това за Северна Македония, последните две минути, може би, за българската политическа ситуация. Очаквате ли третия мандат, като съпредседател на ВМРО, да се реализира или се готвите за избори? Вие самия готвите ли се вече за избори? Самите в ВМРО? Да, категорично това трябва да се трябва да се случи, трябва да има избори. Макар че може би голяма част от българските граждани са против това, ще ви кажа защо трябва да има избори. Защото при предстоящите тежки зимни месеци трябва да има легитимно управление, което има някакво доверие. А в сегашната политическа ситуация, в която се видя, че едно правителство самосваля заради някакви техни вътрешни неразбори до някъде и заради Македония, който им беше легитимен въпрос, се опитва да бъде конструирано през купуване на народни представители. Нищо по-нелепо не мога да си представя, нищо по-безчесно не мога да си представя. Виждам заявките на ГЕРБ, виждам заявките на ДПС. Без подкрепа от едните или от другите, едно такова мнозинство, ако се формира, ще бъде винаги плаващо и ще продължи да бъде орел, рак и щук. И ще бъде изтъкано от противоречие. Това е коалиция на интереса, това е коалиция на само и само събрана за управление. Така там е. Са събрани БСП и Демократична България. Те са коалиционни партньори, при което даже Демократична България бяха младши коалиционен партньор. И последен въпрос. Смятате ли самостоятелно да се явите, ако се стигне до предсрочни избори? Или е в коалиция? По-скоро самостоятелно, пъти, който сме тръгнали да вървим по него. Разбира се, разговори ще бъдат водени, но на този етап нещата, които обсъждаме, са такива. Добре, благодаря. Това беше съпредседателят на ВМРО Ангел Джамбазки. След малко тук влиза Георги Ганев от Демократична България.